Той е термин отворен и врати малко е американски и не е много подходящ за нас, защото Добруджански земеделски институт, вратите му са винаги отворени. Стига вие да имате желание да дойдете и да потърсите от нас съвет или някаква помощ. Ние сме готови винаги, по всяко време, да се отзовем на вашите проблеми, за да можем да ги разрешим. Всеки ден, в който можем да видим и да се докоснем до щедростта на Добруджанския черноземен празник. Прекрасният празник е и денят на отворените врати. Днешният ден е признание както за мястото и ролята на хляба в българския бит, така и за труда на хората, които са посветили живота си на земята и нейните блага. Радвам се, че съм част от вашия празник. Пожелавам ви ползотворна работа и добра реколта. 2011 година работи с института. Вече имаме признати в Турция три сорта. Аглика, Енола и Галатея. И сме подали още за признаване. За сега добре работим с института. За сега не е много добре, обаче природните условия там беше малко суша миналата година, по-миналата година. Тая година сигурно малко по-добре ще приберем. То, нали знаете, добива зависи от природните условия. Към 650-700 килограма от декар. От декар. Тие сортове, които взехме, са висококачествени хлебни пшеници. Примерно в България се гледате френски пшеници, които са много слаби. Висок добив дават, обаче от пекарни качества са ниски. И затова ги харесваме и добива долу-горе е добър при нас, затова ги харесваме. Хубави са, затова и ги харесваме.